Здравейте, приятели! Вдигаме рязко настроението. Само искам да ви напомня, че ако искате качествено масло за вашия автомобил или още много други продукти, които ще спомогнат добрата работа на вашия двигател, може да се възползвате от моя промокод CHRISRISK8, който ви дава отстъпка от всички артикули в сайта на Хадо България. И са по традиция един виц. Две приятелки се срещат и едната вика на другата: абе, колежки, е нещо тегава работа, с мандръсането съм много зле. Вика, аз много бързо се адаптирах. Как така, бе? Вика, гледай сега, като няма мандръсане, направо звъна на плочкаджията, обличам си една къса пола така, отдолу без бельо, и той като дойде, аз да се наведа да му покажа цепката къде е спукана плочката, он като ме подкара и един кеф, и сега обаче на другата и се приискало. Такова обаче вика: плочкаджия, къде ще си викнем плочкаджия? Трябва ми нещо по-висок левел. И направо се обадила на тия от газификация. Сега и тя облекла едно поле, без бельо отдолу, влиза този тигър от газификация, тя се навела да му покаже къде е спукана тръбата, оня като е резнал отзад и тя казала: малко по-надолу! А той такъв се усмихтава и казал: по-надолу. По-надолу са плочкаджиите, ние сме от газификация.